Его, нови колка. Тревната смеска. Нова пътечка има от старите плочки. Тук бяха цветята изчистени. Граха почна нежно пожълтява. И е чесана. Късва съм перата, да могат да стават главите по-големи. Егулка. То се е налягал. Ама той другия не е. Тук където и луки чесан смесено. Чесана изглежда много тъничък. Тук е само чесан. Тук е храна. Его е той където едното. Его другото. Тук е едната хризантема. Другата. Не вървят нещо изобщо. Третата. Тук са розичките. Тук имаше една хризантема, ама тя изчезна, нещо не се прихвана. Това пак хрям. Тук съм почнал да събирам камъчки, да подравнявам за бетона. Тук ще правя скели, да почвам сачака да затварям. Тук компостъра. Царевичката с боба. Его боба. Не е много читав, ама става. Тиквички. Чубрица. Тук малко зеле в лехите. Чушките. Тук има малко краставички. С една тиквичка. Чушки. Чушките скоро ще почват да цъфтят. Тук има малинки. Тук са доматките отвън. Има цвета, ама още доматчета няма. Черната мушичка, много здраво ги напити. Гроздето. Тук е оранжерията. Домат има. Тук има тиквичка, ама тиквичките отвън по-добре вървят, отколкото в оранжерията. Тук има един голям домат.
Краставички има и ги. Доматчета има доста. И тук има краставички, ама са мънички. И доматчета, домат, навсякъде има. Пипера ни вари много добре. От тази страна. Ето тук има краставичка. Ето тук пак има тиквичка и тя ни върви. Ги другите домати, тук има черета. Това пипер е по-добре, върви по-добре. Тук има друго доматче. Те са от професионални семена, развиват са много добре тия доматки. Пръза изобщо не върви. Го пръза. Но и на никъде даже и се загуби. Е тревичката. Райграшчето. И ги бужурите. Нещо не вървят добре тук. Ама лозичките тръгнаха много добре. Така. Ако дървения материал от подсевана съм го изместил. Го подсевана. Изчистено. Замазане. Кутийките съм направил, вързани са кабелите. Само трябва тия дупки да запуша. Днеска с пена съм запълнил между тухлите да не влиза много материал. Инсталацията е вързана. Кокошките вътре. И това е. И тук пред къщи съм подравнил място за бетона. Вече ги няма тия камари тук. Още малко трябва да се подравни. И почвам да отливам бетон. Измръзналата маслина тръгна отдолу. Да сега е добре.